Стой. Не успяхте да постигнете целта да играете бараж за участие в Лига Европа. Зависеше всичко до някъде и от последния матч, но и от директния със Левски, който там сбъркахте. Как оценявате вие представянето на Берое? На сезона или в матч? На сезона. Мисля, че доста положително представяне. С малко изключение, в които така имаме и аз така доста голяма вина. Не го крия, казвам го, но това, което видях днес като игра, може един път затвърждава, че за мене резултата е следствие, не е фактор. Им трябваше доста време да го обясня на футболистите. Разликата преди 4-5 дена играем с Лудогорец, чисто спортно-технически на терена, и разликата днес играем с ЦСКА, чисто спортно-технически. В предния матч взехме точка, което ни гарантира четвърто място. Днеска загубихме 0-0. Но аз предпочитам да имам такива матчи, отколкото матча с Лудогорец. Защото точно такива матчи показва целият труд на всички момчета, на целият щаб, на абсолютно всички в клуба. Ние имаме 59 точки. Всяка една точка, пак го казвам, всяка една точка с много пот, с много труд от тези момчета, спечелена по честен начин. Ние нямаме нито една точка подарена. И ние се намираме на четвърто място. Защото Берое е клуб, който иска да играе за себе си. Берое е клуб, който не се интересува от другите отбори. Това го заявявам с страшно огромно самочувствие и съм горд от това, което постигнахме. Да, ударен съм възможност, бяхме на трето място, но се видя, че не успяхме, не издържахме напрежението и там трябва да се работи. Малки, дребни неща, детайли, но много важни. Много желанието важни. В днешния двубой или бе това, което най-много ви хареса? Чисто футболните неща. Изнасянето на топката, двойни подаването, ширината, центрирането, завършването. Не успяхме да отбележим гол, но създавахме 3-4 доста добри ситуации, чисто футболни, които ме обнабеждават и кара и публиката, и феновете да идват заради такива матча. Иначе беше най-лесно да се приберем, да чакаме на някаква контра, ако може да излъжим, да вкараме и да се надяваме Левски да не победи в директния си матч. Но това няма да даде нищо. Няма да ни развие. Няма да се опитаме да изградим стил и начин на игра. Точно преди една година, преди шампионата, изиграхме контролна среща с ЦСКА. И сега завършва шампионата с официален матч с ЦСКА. Разликата е огромна. Поне за мен. Мислите ли вече по какъв начин още да доразвиете проекта Берое през следващия сезон? Първо да доразвия себе си, да бъда по-гъвкав, да оценявам ситуациите по-реално. Оттам нямам какво залъгваме, много е важно каква селекция ще направим. Какви футболисти, отдадени, защото през тази година я видях, че има футболисти, които в определени ситуации, в определени моменти трудно оценят себе си, реално. Спортната форма, когато не е на нужното ниво и когато започнем да правим грешки, защото всеки греши, започнем да се крием, да търсим причината някъде друга, не е в себе си. Но мисля, че през тази година и аз за себе си направих реална представа за всички хора в клуба, отделно футболисти, ръководители, кои се самооценят в трудните ситуации правилно. Споменахте селекцията. В България по-често се активизира тя вече в трансферния прозорец. Имате ли вече едно на ум какви играчи търсите или намерили сте такива? Едно го множете по 100 на ум. Но е доста трудно. Ние сме клуб, който искаме да привлечем добри футболисти. Искаме те да бъдат и хора с достоинства, като чест, като самосъзнание. Хора, които да се самоуважават, да уважават и колегите. Да уважават и клуба. Това също ги учим, защото, пак казвам, Берое го заслужава. Говорим с много футболисти, контактуваме, някои сме се разбрали почти, с други не толкова, така че процесът ще е дълъг. Наясно ли сте с кои от вашите футболисти ще се разделите през следващия сезон? Да, наясно. Ще му кажа на тях в очите, когато ги гледам, за да може във времето, когато се срещнем, да мога пак да ги гледам в очите. Предпочитам да му кажа аз, отколко да го научат от пресата или от някой друг.
Благодаря.